Здравейте хора, днес ще играем на тази игра, която изобщо не знам как се играе, но добре. Видим. Сега се сетих как. Трябва да наредим по хубавост. Сега започнахме слънчето на 4-то място и това се оказа на 5-то място. Добре. Сега ще почнем наново. Сега може да натиснем рестарт. Добре. Кап на първо място. Кученцето. Второ място. Патето. Четвърто място. Трето място. Съчето. Но това се пада. Хаги. Яко. Добре. Сега даваме зайче. Трето място. На първо място. Кученце. Слънче патето. Добре. То както преди, само че това го сложихме зайчето. Добре, пак спраме. Пасенце грох. Слънчето на второ. Първо.